Тя печели три пъти купата на България по акордеон и то на ранна детска възраст. Основава собствено трио на 18 години, а след 16 години живот и музикална кариера в чужбина, родолюбието я води и вдъхновява да създаде Международен фестивал за музика и изкуства в село Дебнево в Троянския Балкан. Гост в студиото на Анфас е момичето, което свири виртуозно на акордеон, изработен в Италия специално за нея. Акордеонистката печелила многобройни престижни конкурси и сърцата на публиката навсякъде по света – Вероника Тодорова. Добре дошла, скъпа Вероника, с красивия акордеон в нашето студио. Благодаря много за поканата. Как се озова този труден и тежък, буквално и преносно инструмент в твоите ръце преди много години? Ти си била само на 6. Да, това са преди цели 27 години и мога да кажа, че е една щастлива случайност, че съм стигнала до акордеона чрез моите родители, които всъщност не са нито акордеонисти, нито музиканти, но имаше хор в Дебнево, чието ръководител беше акордеонист. В Дебнево, където отивате да живеете, всъщност стана дума преди да започнем записа, да, че ти си родена в Плевен. Аз съм. Но от малка всъщност попадаш сред красотата на Троянския Балкан, нали така? Да, родена съм в Плевен, но съм израснала в полите на пред Балкана, в Дебнево. И така, моята майка пееше в хора на Дебнево. Там, да. И ръководителът на хора беше невероятно добър акордеонист и педагог. Димитър Цветков, който идваше от Ловеч за репетиции, събирал дълги години опит с ученици и различни методики. Той беше вече на възраст и искаше да пробва нова методика. Ха. Да. И търсеше някой дете на 6-7 годишна възраст. За да се започне, да, на време, както за да се казва. Да се започне на време. И майка ми каза, ами, пробвай я и ако става я взимай. Така започнахме с него уроци три пъти в седмицата, по един час. Той работи с изключително много любов, хъс и амбиция с мен. И всяко следващо произведение беше от него написано на ръка за мен. Което значи, той с мен не е работил по никакви школи. Да. Методиката си беше написана наистина за мен. Каква беше разликата в тази методика? Много накратко, ако можеш да разбираш. Трудно е да го опиша. Аз я ползвам до ден днешен. Аз също преподавам и се занимавам в момента 40 деца. И ползвам също неговата методика. Може би не мога да го опиша, но има много вяра в нещата, в които той е написал. Вяра, че детето ще успее за кратко време, съсредоточено и с постоянство и труд да направи нещо. С колко голям инструмент започна? Ти не си започнал с 40 басов, а направо с голям май-май. Не съм, но аз не бях и малко дете. В смисъл, беше силно дете. Аз съм била винаги по-силно дете, да. И имах акордеон, остана от майка ми. Нейният дядо я е купил чисто нов акордеон, на който тя така и не е свирила. Така че аз започнах на 70 басов акордеон. Съвсем прилично. Прилично, но да, пак си беше тежечко, голям. Старите акордеони си бяха доста тежки, но няма ли трудности, няма и постижения. Преди да продължим, ако искаш, покажи този красавец, който така, освен че ти си много красива и чаровна, и акордеона, ако не греша, може би това е изработения специално за теб инструмент. Аз в момента имам три акордеона, които и са изработени специално, изработени за теб. Да, специално за мен, но този е последния. Дълги години работих за скандали. Ти си била рекламно лице на фирмата, да, която произвежда една от реномираните фирми за акордеони. Да, дълги години работих за скандали и те пред няколко години ми изработиха това последно бижу. Което е специално олекотен и смален колкото са може повече акордеона. Да, наистина е много лек и компактен. С него свира най-вече вариатетна джаз и танго
музика. Това е един прекрасен инструмент за тази музика. Имам още едно скандали, което е с други размери, да, доста по-голямо. И с него свиря барокова музика, класика и също нова музика. Всъщност ти свириш абсолютно всичко, но преди да продължим разговора за пътя, който те е довел до това да свириш абсолютно всичко виртуозно и прекрасно. Така и така е в теб. Изпълни ни нещо, за да му чуем гласа на този скандал и прекрасен акордион. Разбирате ли защо е спечелила титлата най-добър акордионист в света? Това беше... Аз се просълзих, може да е сантиментално, аз очаквах, че ще бъдеш смайваща, но наистина уникално. Уникално. Браво, Вероника. Усетих, че те докосна. Благодаря. А, направо, направо. Остави го, ако искаш, за да продължим без да ти тежи. Аз да си избърша сълзите. Фантастично беше. Аз очаквах, наистина очаквах, че ще ме смаеш с изпълнението си, особено с първото. Но не само ти и инструмента, ти спомена, че усъвършенствано вече като модел и направа този инструмент. Разкажи това, което ми каза. Да. Звучи страхотно, звучи като орган, като фантастичен звук. Това малко бижу е наистина изненадващо. Какъв звук има, а за мен, може би за някои хора изглежда голям този акордион, но за мен е наистина бебе акордион. За това, което прозвуча, той не е голям. Да. Но същевременно има много мек звук, но е много наситен на моменти, зависи вече от регистрия, естествено, може да е много изкрящ звука. И много звук успява да поеме, без да е голям меха. Разкажи, ти ми го разказа преди малко, повтори го. Да, той... Защото големия мех означава по-мощен звук. Разкажи малко за тайнствата на акордиона и после ще продължим за теб.
Да, големия мех, значи повече въздух, но всичко идва от напрежението всъщност. От енергията, която музиканта влага в свиренето си. Винаги съм искала всичко от моите акордеони. Трябва да устискат на много голямо напрежение. И на форте, но да мога да се чува всеки един тон, да искам да го чувам и в пиано пианисимо, а същия момент като опъна меха искам да знам, че също всеки клавиша ми реагира и няма да изкриви нищо и затова съм много доволна от инструмента си. Аз давам си повече от 100%, когато свиря, но това искам и от инструментите, най-малко, да. Когато са в ръцете ми. Отговаря. Да. Отговаря на изискванията ти и много хармонично цялости. И сега се връщаме в първата част на твоето музикално образование, когато всъщност след като започваш да учиш в Дебнево, после продължаваш с акордеона при други учители. Разкажи за обучението си в България и после в чужбина. Да. Пътя ми с първия ми учител Димитър Цветков в Ловеч не беше толкова дълъг. Била съм 2 години негова ученичка. След това продължих обучението си в Троянската музикална школа при един, мога да кажа, днес голям човек и педагог. Госпожа Мария Тажекова, много млада по това време, тък му завършила консерваторията в Пловдив с големи амбиции. Тя също работи с невероятна голяма любов с мене и всъщност аз съм била най-дълги години нейна възпитаничка. 13 години и смея да кажа, че тя най-вече ме е изградила като музикант. Да. До голяма степен и като човек, смея да кажа. Да, сигурно. Да, 13 години. Вие много усилено сте учили. Всеки ден. Работили всеки ден. Аз бях всеки ден в музикалната школа. Имало е дни и седмици преди конкурс, когато тя е била много смела, сега се замислям, да се обади на директора и да каже: Вероника, няма да идва на училище, защото ще свири. Конкурс. С нея ли спечелихте тези последователни титли на шампионата на България? Да, всички конкурси в България сме спечелили заедно. Аз, тя и моето семейство. Да. Заслугата е на... Без подкрепата от семейството. Така не е, така е. Всъщност, а какво представлява купата по акордеон на България, която си печелила 3 пъти? Това беше един много хубав вече го няма, конкурс. За съжаление, мисля, че го няма в Пловдив. Да. Сцена, на която никога не съм ходила за награда. И така ме учила и моята учителка. Ние не отиваме за награда. Това беше, така ми се запечатало в главата изречението. Отиваме да се свирим часовника. Така се ходи на фестивал. Да. Всъщност точно така трябва. Ние не отиваме за първо място, нито за челна тройка. Ние отиваме да се свирим часовника, да видим каква литература свирят другите в нашата възрастова група. Ама и да покажете най-доброто, което сте научили. Да, но не да го покажем, а за да си го свирим това, за което сме работили. Това беше крайната цел. До тази дата трябва да е готов този репертуар, нали? Но никога не съм излизала на сцена наистина с идеята, че на всяка цена трябва да си победи да спечеля нещо. И всяко едно първо място ми е било наистина голяма изненада. Да не говорим за третото поредно. Тогава аз, дори когато излезнаха да четат резултатите, няма да забравя, седях с баща ми и нещо четях в книжката. Кои са били другите участници? Изобщо не ме интересуваше каква ще е класацията в моята възрастова група, защото си бях казала, аз 2 години съм взела, нали? Сега може и някой друг. Никой луд няма да ми даде 3-та година подред, нали? Първо място, купата на България. Вероника, много добра. Много добра. От малка. От малка виртуозно. Но следва един... Всъщност така ти налага се да заминете в чужбина, когато ти си на 16, ако не греша, заминавате с вашите в Германия. И там продължаваш да учиш, въпреки че си спечелила толкова много конкурси, титли в България. Какво се случва нататък по пътя? Беше един много интензивен период в моя живот. Sweet 16, така или иначе, за всички е много, много интересен период в живота. Комплексно интересен. Комплексно интересен. И за родителите също. Точно така беше и при нас. С тази голяма промяна, заминаването за Германия, смяната на държава, език и така нататък, беше наистина много труден период, през който музиката страшно много ми помогна. Помага. Тогава, може би, приоткрих и музиката по един друг начин. Усетих я по друг начин. Тогава за първи път останах без учител, което от една страна беше страшно.
От друга страна ми помогна да усетя някои неща, които съм свирила и по един друг начин. Да. Когато няма никой, който да каже или да помогне как да интерпретираш едно нещо и как е правилно или как е грешно. Свирих известно време сама, докато майка ми не ми намери следващ учител. Браво на нея! Свирила, да. Браво на мама! Наистина по 6-7 часа на ден тя започна да ми крие акордеона, защото каза, ти няма да ходиш на училище, иначе ти с този акордеон. Няма да те изучим. Да. Направо. Да. И попаднах и там на един много, много добър човек и акордеонист, руснак, възпитаник на руската школа, където там си паснахме. Българската и руската школа имат сходни. Да, много общи неща. Той до тогава не беше ходил с ученици никъде, нито по състезания, нито по фестивали. И беше много благодарен, че съдбата или живота съм завели при него. И за първи път преодоля и страха си към отлетене. С мене ходихме заедно на конкурс в Италия. Ами защото има шампионка до себе си. Да, започна той да пише на фирми като Скандали Виньони. Имам акордеон също от Виньони. Как се е казва? Той Виньони, ти каза. Не, преподавателя ти. Преподавателя ми се казва Виктор Дупер. Да. И започна да се интересува кой от тях би имал интерес да направи за мене акордеон на една по-сносна цена, защото нямахме никаква възможност. Скъп инструмент. Да, за един нов инструмент. И много ми е помагал, наистина. Много ми е помагал и също много е допринесъл за моето музикално развитие.
2006 година този конкурс в Нидерландия, да, на който ти си всъщност световният шампион по акордеон, заедно с него ли се подготвяхте? Разказвай хронологично малко. Много се радвам, да, че имаме възможност да те представим на нашите зрители. С немския ми учител сме ходили наистина по конкурси в Италия, но за съжаление тогава не съм била никъде в челните класации. Да речем, инструмента ми все още не беше на ниво репертуара, нямах никаква представа всъщност какво се свири навън. Аз до тогава бях свирила само в България. А какво свиреше в България? Какъв ти беше репертуара? Защото знам, че ще ми кажеш как като си се запознала с италианския си следващия си преподавател. Той казал, много си добра, ма репертуара ти не да, става. Да, явиш какви тайни знаеш ти. Знам, аз знам. Какво да, свираше до този момент? Ами, изпомням си последния си така изработен репертуар с госпожа Жекова за конкурса, да, на 13 години. Свирихме Полета на Бръмбара, свирихме двугласни инвенции на Бах, това е било всъщност и още преди това, Дилмано Дилберо, обработка, Очи Чорна е също за... Популярни за... неща, да, за, така да, да кажем, за нашата публика, популярни пиеси. Което по това време, за което се е намирала литература в България. Но джаз, например, и такива неща, да, бяха и танго не си свирила даже до този период. Танго, да, но танга като ла компарсита, олеглапа. Пак от познатите, да. От нотите, от да, школите. Но Астор Пиацола не бях свирила. Астор Пиацола за първи път чух в Италия и се влюбих. Може би защото го чух и свирене на бандонеон, а не на акордеон. А бандонеон е невероятно красив инструмент. Опитваш ли да свираш на бандонеон? Опитвала съм. И реших, че няма да свиря на бандонеон, но ще направя всичко възможно акордеона в моите ръце да звучи, когато свиря танго. Само и той така звучи? Да. Той така звучи? Повече. Занимавах се много дълго време в изучаване на техниките на бандонеона и на звукоизличането при бандонеона, за да мога да ги приложа и на акордеона. Като артикулация, боравене с мех и така нататък. И си има трикове. Нали, при акордеона се прави по друг начин. Но може да но важен е крайния ефект. Що му звучи ефект. И може от първия так човек да каже това е Астор Пиацола, да, значи така е беше постигнато. С твоя Пиацола. Да, да. Влюбена съм в танго на Евото и в Астор Пиацола, което беше и причината преди години да основа един квинтет. Квинтета, първата група ли е, която правиш квинтета на 18 беше години? Втората ми група. Първата ми група беше моето трио. Триото е първата, да, на 16 го прави. Не, на 18, както казах. Да. Да, да, да. Трио с бас-китара и ударни. И чудо ми е и до ден днешен как са ми се вързали на акъла. Двама толкова по-опитни, възрастни музиканти. Кои? От мене. И басиста ми Детлев Гърка и барабанист Аксел Шпрайцер, които са 30 години по-големи от мен. Да. Браво. И аз имах точно повярвали представа. Повярвали са в таланта ти, мила Вероника. Нещо са видяли. Не знам какво, но съм им благодарна за ден днешен. И до ден днешен продължавате да съществувате като трио. До ден днешен ни има и продължаваме да свирим с огромно удоволствие. Вероника Тодорова и бенд. Да, така се казва. Ние бяхме много креативни в името, но в музиката, но в надявам музика. Се. Да. Тоест започваш първо, докато си там с тях. Като... Да, аз дори не говорих езика добре на 18 години, тогава не успях да преодолея толкова бързо езиковата бариера, но знаех, след първото ми ходене в Италия, знаех, че това е моята следваща цел. Аз искам да имам група. До тогава се виждах като акордионист, солист на сцената. Ага. Дори не бях чувала акордиона в една формация, като джаз формация, трио или квинтет, или с оркестър. И като чух една джаз група в Италия, казах, това е което аз искам да правя, това е от което имам нужда. Значи аз трябва да намеря най-малко двама музиканти, които ще свирят с мене. И така ги намери първите двама, а после стигна, да, до квинтета. После квинтета, да, запознах се с една много добра пианистка, българка също, също Тодорова, но Магдалена Тодорова. Прекрасна. Но израснала и учила в Германия.
и също влюбена в, в тангото. И заедно решихме да направим този квинтет Тангорова. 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 Временно беше дори и секстет. Свирили сме с тази формация в Холандия и в Германия и заработихме наистина един много голям репертуар само на произведения на Астор Пиецола. От всичките четирите сезона, Микеланджело, Тангоедия и най-известните произведения. И ти се услади да свириш с приятели на сцената, нали? Да свириш с колеги музиканти. Друго, различно е от соловото изпълнение. Различно е. Различно е, разбира се. Енергията просто е друга, когато се съчетае на сцената от едни добри музиканти и хора. Не стига само да е човек добър музикант, защото истинското изкуство, в крайна сметка, е израза, любовта и всичко това, което се влага във всеки един, не само тон, дори и въздишането на меха. Ако въздишне меха между тоновете, то пак е някакъв израз на нещо. И когато се съберат, нали, истински красиви хора, музика на сцената, се получава една голяма магия. Докато сме на танго от темата, да ни изпълниш още нещо, защото после ще отидем към джаза и там няма вече да има... Разбира се, че винаги може да се върнем към Пиецола, но нещо кратичко още от този танго репертуар, ако ни представиш, ще е вълшебно. Много харесвам метаморфозата на тангото с джаза. Също. Понеже съм учила джаз в Италия, при невероятен изпълнител. Сега ще говорим за това. Ето, значи сега е момента да чуваме една такава метаморфоза между тангото и джаза. Една много интересна композиция на Ренцо Роджери, танго италиано. Фантастично. Фантастично. Мечтая си да имаме възможност да запишем и непременно трябва да го осъществим. Един цял твой концерт с квинтет, с трио, с каквото кажеш, когато си в България. И тази невероятна пиеса на Ренцо Роджери ни води към темата за вашата среща. Да, срещата, съдбоносната среща с Ренцо Роджери беше много интересна. Аз за първи път бях на конкурс в Италия сама, без моя учител от Германия, Виктор Тупер. Резултатите ми не бяха впечатляващи, да ги наречем. Мисля, че те класирах 7 или 8. Ренцо беше в жури. Запознах с него и той е един така хиперактивен, като повечето италианци, говори с ръце, крака. Кажи малко повече за него, за нашата аудитория. Той е изключително известен джаз музикант в Италия. Ренцо Роджери е наистина звезда на сцената на акордионния джаз. Невероятен композитор. Осъществил много проекти с акордион и Штрайх оркестър, също и за голям оркестър. Много е писал музика и продължава да пише. Много
много специален човек за мен и си играл много, много важна роля в моя живот. И стигнахме до тая среща, да ти е казал, репертуара ти не става. Да, хубаво свириш, така съвсем бегло, нали, минавайки покрай мене. Имаш много талант, много, много емоция, но така, но репертуара изобщо, нали. И аз не реагирах по никакъв начин и преди тръгване само ми казах, ако искаш, можеш да учиш при мен. О-хо. И аз направо бях като ударена от гръм. Може да повярваш, че това си чула. Първото нещо, което ми хрумна, грабнах си телефона и се скрих зад тъгала на рецепцията, където се записахме за конкурса и се обадих на моя учител и казах, господин Дупар, аз говорих с Ренцо Роджери, запознахме се. А ти притеснена така, дали да приемеш или не? Да, да. Коректен човек, да. И му казвам, той ми предложи да уча при него. Аз какво трябва да направя? И той каза, това е най-хубавото, което може да ти се случи. Бързо се връщай обратно. И го намира, и го намира, и да, и се говорете как ще протичат уроците и така нататък. Браво. И аз се върнах при него и казах, че искам да уча при него. Нямам идея как ще стане. Аз живея в Германия, той е в Италия. Но искам да уча при него. Той каза, ще намерим начин. Има скайп, има камери. Да, и аз всъщност така. Онлайн обучението при мен беше много ранна тема. Ти си почна авангардно с онлайн обучението, което сега е така вече необходимо. Повече от 10 години, 15. И така започнахте онлайн. Така започнахме онлайн. Аз съм била всъщност веднъж месеца само в Италия и то винаги за събота и неделя. Да, се сработите и на живо. Да, свирим цял ден по 8 часа. Как промени репертуара ти сега? Разказвай. Какво направи той с твоя талант? Как разцъфтя след тази среща? Срещата, може би, с джаза покрай него и тази свобода. И свободния дух, който носи джаза, бяха много, как да кажа, важни за мен, обогатиха моя хоризонт и обогатиха начина, по който слушам, интерпретирам музика. По това време той свирше само единствено джаз, но той никога не ме ограничавал мене в това, което ще свиря. И дори ме се е карал, защо не свиря повече българска музика. Което е било много важно, колко да, е било. Да, аз не можах да разбера до последно, защо той се ме караше и сме ходили в Финландия, в Норвегия по фестивали и той винаги искал да има някаква българска нотка. Той нищо не можеше естествено от българската музика и изобщо не беше запознат с нея, но винаги казваше, моля ти се, ето сега Blue Rondo à la Turque, например, на Дейв Брубек. Излизаме на конкурс в Финландия с Big Band. Беше също много вълнуващ конкурс, защото имахме 2 часа време преди конкурса с Big Band, само за да разработим програмата, с която излизаме пред за 2 часа. Журито. Да, ние сме избрани само, ако не се лъжа, 11 човека от цял свят. В смисъл, пращаш видео, съди да, и така нататък. Правят селекцията. Да, и беше ясно кои 11 ще се явят, понеже всичко се излъчваше на живо по телевизия и така нататък. Аз да си кажа, само свирих за България. В голямата зала си висеше българския флаг, а не немския или италианския. Ти наистина си родолюбиво дете. Но за това ще говорим също с първа и специално. И той тогава каза, ти ще свириш Дейв Брубек, Blue Rondo à la Turque, само че на импровизацията в средата ще махнем суинга и искам да сложиш нещо българско. А, така. И такива му бяха всичките идеи, които аз тогава всъщност не можах да разбера толкова. Осъществявах, доколкото ми беше по възможност. Ими и малка си била, Вероника. Да, малка съм била. Но важното е, че това, което го е казал, се върна при мен по-късно, да, отново, като реплики и успях да го разбера по един друг начин, защото той казваше, абе ние никога няма да свирим джаза като еди си кой, то е ясно, но ти ще свириш българската музика така, както никой друг, така, както аз никога не бих могъл да я изсвиря. И може би прав. И ти го правиш? Опитвам се, но имам голям интерес определен. Прочетах и за това, да. За това турне, което си искала да организираш с Ход свободен за публика в различни градове. Успя ли да се осъществи? Всъщност попаднах на една статия, че търсиш съдействие от посолството ни в Бон, за да зарадваш
публиката в Германия с такъв български репертуар, при това на мултимедия снимки красиви от нашата хубава природа. Да, имаше редица такива концерти съм правила. Браво. За съжаление не последователни под формата на турне, но аз съм щастлива, че пък можахме да осъществим това нещо. Вече няколко пъти, наистина, с мултимедийно шоу. Да, в различни посолства и консулства български, Франкфурт, Бон, Дармщат, българо-немско. Ти разказваш за България и свириш българска музика на прекрасния си акордион. Да, то е толкова красиво. То по-хубаво това няма. За мен е самата. Милата. За мен е самата. И хората остават наистина докоснати, което е най-големия подарък за музиканта. Предполагам, всеки си има някои произведения. При мен това са сравнително в началото винаги на концертната програма. Произведенията, с които си усещам публиката. Поканвам. Проверяваш как е връзката. Поканвам ги, да, давам всичко. Отварям вратата към музиката и към моята душа, естествено, да. Защото то това прави музиканта на сцената, разкрива си душата. И съм щастлива, когато има един, аз винаги усещам, ако някой срещу мен, няма значение на колко метра далеко е и дори да не го виждам от прожекторите, ако го е настръхнал. Там ли както аз настръхвах още от самото начало? И тогава вече знам, че концерта ще е страхотен. А когато вървят зад мене снимки на седемте Рилски езера, на Балкана, на най-красивите места в България. И аз свиря една невероятна обработка на Ангел Маринов, невероятен преподавател също и акордионист, модерна обработка на Девойко Мари Хубава при тази мултимедия. Как си запазила тази любов към България? От 16 години живееш в Германия и носиш в душата си повече любов, може би от много от нас, които сме си тук и не оценяваме най-вероятно в голяма степен това, което имаме. Много е силна любовта ми към България. Не знам, имам чувството, че през последните години става все по-силна. Може да има нещо свързано и с изкуството, и с музиката, защото ние хората на изкуството сме, може би, и малко по-чувствителни. Със сигурност, особено талантливите, най-талантливите в изкуството имат силна душевност. И колкото по-чувствителна ставам към музиката, толкова по-съобръщам и към България, и към родното, защото има нещо което ме зарежда както никъде другаде и както нищо друго. Срещите с хора. Аз съм отраснала и смея да кажа, имала съм късмета в моите очи да отрасна едно много спокойно място на село, където знаех, че всеки познава мене и аз познавам всеки. Никога не съм била сама. Имах чувство, че всички се интересуваха от всичко, което става с мен, но не защото съм била аз или не. Просто така бяхме на голяма ол, така се живееше. Да, така се живееше. И това е едно богатство, което ако аз имам възможността да поне частично да дам на моето дете, бих го направила. Цената почти на всичко. Да. Много те моля да изпълниш тази Девойко Мари Хубава, с която смайваш публиката. Невероятно. Бързинирав до неделни части след това. Звучи Троянския Балкан, да, в тази обработка, да, мощта на... Как ти помогна джаза на теб самата да започнеш да правиш твоите обработки, твоите аранжименти? Как заедно тръгнахте с джаза и в това изкуство, защото то е различно от чисто изпълнителското? Да. Мисля, че най-голямото богатство, което взех от джаза, е свободата да знаеш, че няма грешни неща. И че всяка, може би в моите очи, една грешчица, която съм направила, както казваше и Ренцо, да, е шанса да направиш нещо уникално. Да. Само трябва да го запомниш, да, за да го изпазваш от него. И на конкурс това всъщност винаги е казвал. Момента, ако сбъркаш, нали, стараем се естествено да ни бъркаме, но момента, ако сбъркаш, това е перфектният момент да свириш още по-музикално. И това научих и от джаза. Една свобода, че всъщност можеш да премесваш и различни стилове и ритми. Това, което всъщност са го правили музиканти много-много отдавна, но до тогава не съм била явно
пораснала музикално, за да го потърся, за да го слушам, камо ли пък да го изсвиря. Да, на българската джаз сцена не е като че ли така присъствала активно акордеона като инструмент. Това наистина е италиански специалитет в голяма степен. Италия е страната рай за акордеона, защото в всяко малко село, дори в Италия, има акордеонен фестивал. Той може да не е голям, може да е само един ден. Но всяко едно малко селце има акордеонен фестивал. Не съм казала да го оставиш, защото искам, докато още възстановявам емоционално равновесието си след девойката хубавата, нещо джазово, импровизационно, ако искаш дори репетирано или в момента съчинено. На драго сърце. Нещо, което да е точно това, за което говорим. Аз харесвам много чехария. И свиря с голямо удоволствие Спейн, значи Корея. Какво пишеш всъщност като аранжименти, като собствени композиции? Може би за този състав от 8 най-добри в Азия и Европа прочетах музиканти, с които сте спечелили през 2015 много важна награда. Да. Разкажи за този проект музикален, който ви е събрал. Как се казваше групата? Eurasian Unity се нарича проекта и може би е един от най-вълнуващите проекти, в които съм участвала досега. По една... Не знам дали е било случайност или всъщност как са стигнали до мене. Това трябваше да е наистина един проект, а не бенд. Проект за фестивала... Но се харесахте и продължихте, нали? Да. Проектът беше основан за фестивала Women in Jazz в Лайпциг, източна Германия. И бяхме 6 жени. Източната нямаше преди години вече източна, но тя си остава източна като географско понятие. Да. Бяхме 6 жени и 2 мъже. В описанието на проекта се говореше, че това са, нали, всъщност най-добрите джаз музиканти от Азия, Европа. Така. Интересното беше, че всички наистина идвахме от различни държави, всеки със съвсем различен музикален. А продуцента на проекта ви търси, той ви избира от най-различни страни. Да, това беше фестивала, нали, който специално за проекта. Да, специално проекта. Само за този фестивал бяха ни подсигурили хотел и помещения, в които да можем през деня да работим заедно, защото всъщност това беше идеята. Ние да разработим заедно репертуар и концертна програма за фестивала.
по 8-10 часа на ден също сме свирили, композирали и аранжирали. Всички, да. Заедно. Идеята... И се запознахте там и се харесахте. Не, да, сте имали избор да се харесате, да, или не? Трябвало е да се харесате. Всички бяха получило много специални, нали, хора. Всички бяха много истински и много красиви хора. И там нямаше начин да не се получат, да, нещата. Изключително отворени. Както ти казах, всеки беше от съвсем... Или... Да, със съвсем различен музикален бекграунд. Имаше всъщност от Афганистан, Иран, Ирак, Полша, България, Германия, да, и така нататък. Ливан. Някои бяха, идваха изцяло от класическата сцена. Други изцяло от джаз сцената, като ръководителката всъщност на проекта, саксофонистката и композитор Каролине Тон, дълги години диригенти на Биг Бенда в радио ВДР в Германия и така нататък. Но нещата се получиха. Нещата се получиха, защото всички бяха много отворени и много любопитни към това какво ни носят другите. И всъщност всеки трябваше да внесе, така да се каже, в репертуара или собствена композиция, или произведение, с което той силно се идентифицира, да, ако може да се каже, да, така. Да. И аз дълго време мислих... Какво предложи? Девойко Марихова. Да. Като, наистина, като стара българска песен. По този начин беше и представена. И я направихте. Bulgarian Traditional. И всеки трябваше да си избере парче на някой друг и да го причупи през неговата призма и през да го чуи по негов начин и да го напише, естествено, за 8 човека. И спечелихте. И така спечелихте, да, голямата спечелих награда. Моята девойко Марихубава беше взета от барабаниста Бодък Янке, невероятен музикант, който направи божествена обработка на това произведение. А аз след дълго мислене кое парче да взема, взех на саксофонистката. И всъщност на най-големия джазмен в групата. Да, саксофонистката. Какво да. Си избрате тогава? Cycles. Cycles се казваше нейната композиция. Тя е много така и спиритуален човек и отворен към духовното. И философско. Да. Още от името. Да. И всъщност това беше парчето, което естествено първото нещо, което я попитах е какво мога да пипам в твоята композиция и какво не. Какво всъщност ти искаш да кажеш. Това, да, което композиторът иска, да, да каже, да, не, да, трябва да пипаме в никакъв случай. Какво искаш ти да кажеш с твоята композиция, за да не го пипаме? Тя ми обясни, че всъщност, която е писала парчето, е мислила за циклите в живота на човека и как така всичко звучи, е, да, да, е, се повтаря и така нататък. Но каза, ритъм, хармонията държа да си остане, но ритъм и такива неща всичко можеш да променяш и така нататък. И аз реших, че ще направим тогава сайкъл в 15-8. Сигурно бях. 15-8. Нещо от супер неравноделно, че трябва да се направи. Да, Вероника. Много интересно. Мила моя, толкова е приятно и в твоята компания, и в компанията на звука на твоя акордеон и твоето изкуство, но понеже започва да ни свършва времето, искам непременно да разкажем за твоето също родолюбиво начинание от 2018 година. Фестивала, който ти създаде в красивото село, в което си израснала, Дебрево. Дебнево. Дебнево. Да. Успях да сбъркам Дебнево. Най-накрая Дебнево. Тази година сигурно по обясними причини няма да го има, но разкажи за фестивала, за идеята, за хората, които до тук са гостували и как ще продължиш. Да, това е на мое сравнително ново начинание. Което правя с много-много любов, което ме зарежда и мене самата с много енергия. Преди няколко години свирих едно произведение на един много уважаван от мене, вече мога да го нарека и приятел, и голям музикант, китарист и композитор Ангел Димитров. Крали Марко се казва неговата композиция, която мене ме докосна по един много специален начин. Тя, че си е красива, композиция е красива. Най-вероятно се усещала. Има някои неща, които докосват човека по един специален начин. Рядко са. Така ме докосна неговата композиция и си мислех, то беше в Германия всъщност, когато я свирих на един концерт, че аз виждам Балкана, както ти казва, на Девойко Марихова, но при мене визуализацията беше още по-силна на Крали Марко, на Ангел Димитров. И си представих, че това би било за мен най-вероятно
велико усещане, ако не съм в зала, а това да го изсиря пред колисите на Балкана. И всъщност видях отдебнело, се виждате, просто има невероятна гледка. Да. И си представих как седя някъде на една поляна и реката шуми до мене, защото аз съм пораснала и на реката, по вировете да. На Дебнево. И така дойде и името, нали, този път много по-креативно така от първия бенд. Gem on the River, което олицетворява всичко наистина, което се случва на сцената на Gem on the River. Край реката. Край реката, да. Импровизации край реката. Това е. А моята идея всъщност е да доведа в България хора, с които съм работила през последните 15 години. Световни имена. Да, наистина, някои от тях са световни имена, които точно това са хората, които изобщо всъщност нямат време и са страшно заети, но това са хората, които искат да видят нещо ново, искат да видят България, искат да се срещнат с музиканти от България, не само от региона там, а от цяла България. И миналата година ни гостува много добър челист, с който аз свиря от 10 години, Кристофър Дулото. Херман. Да, да, това е другият ти проект. Най-малкият проект, Дулото с челиста гостува. Той е един от най-дългогодишните ми партньори на сцената, с който също обработваме парчета, заедно правили сме записи също. И... много, много музиканти и това, което каза, че сте направили наистина и изкуствата. Троянския край е известен с керамиката си. Разказвай ти обаче. Да, фестивалът е много пъстър, защото освен, че като стилистика е много, от музикална гледна точка е много разнообразен. Всъщност имахме от музиканти като Ангел Димитров, който идва от народната музика, Кристофър Херман, джаз и класика, Матиас Дьорзам, саксофон, Манхайм, който идва също от джаза. Аз съм, може би, по някакъв начин свързващо. Ти си едно прекрасно свързващо звено. Да. Но моята работа е всъщност преди това, когато избирам кого да поканя. Организацията не е лесна работа. Организацията също не, но най-хубавата работа е да, това подбиране, защото аз всъщност нямам никога никакви съмнения, когато вече сме на сцената. Аз знам, че тези хора толкова ще си паснат от момента, в който се видят. И ще стане магията, нали? Аз съм работила с всички тях и точно така се получи и миналата година. Само след един ден в България, Матиас, саксофонист, така ме прекъсна и каза: извинявай, само да ми кажеш, кой се погрижи за българското ни гражданство, ти или ни сами трябва? Ето това, ако не, ти си наистина рекламно лице на България, обаче ето това е, което ти правиш много несравнимо, не можеш има да сравни с никакви танцови клипове групи. Реклами. За мен беше много важно да бъдат интегрирани хората от региона. Не идва някой си от някъде и ни свири нещо разбираемо или неразбираемо. Чудесно е това, за нас, което сте направили. Ние го правим заедно. Идват момчета от село, до които с трактор докарват бали, които ние пръскаме на цялата поляна, за да имат хората къде да си на полегнат на, да седнат на поляната. Да легнат на бали. Да, да, после помагат при събирането им, помагат при сглабене и разглабене на сцената. Празник е това, да. Празник, наистина. Да. От съседното село, от Врабево, дойдоха хор, танцова група, които също направиха много автентична и красива програма. Кой си показа керамиката? Някой пак от Троянския край? Разбира се, да, нашия край е известен с троянската керамика. Стъклопис. Имаше. Имахме невероятен кетеринг, който показа типичната българска кухня в Муси. На поляната дори се готвеше на печки на дърва. Нали? Щоча е 3 август, беше миналата година. Беше изключително истинско. Пак ще бъде. Пак ще истинско бъде. Беше, да. Надявам се, че следващата година, надявам се. Сигурни сме, че всичкото това ще остане тази година. Един лош спомен и нещата отново ще кипят така на тази дай прекрасна Боже. Поляна. Дай Боже. На, както красиво каза, на фона на колизите на Балкана. Просто. Да. Невероятно е усещането. Просто защото поне аз това, което виждам, олицетворява до голяма степен и това, което свиря. Свободата. Само, че друго е в една концертна зала, където на човек му трябва много повече фантазия и много повече така, трябва да се вглъби, за да за го усети това нещо. А там се дава да го усети човек с всичките си сетива. Отваряш очи и го виждаш, затваряш очи и го чуваш. Вдишваш и усещаш мириса на реката и на зелено. Невероятно добра комбинация.
Да си жива и здрава, Вероника, да продължаваш. Много се радвам, че имаше възможност нашата аудитория да се срещне с теб. Благодаря много. И на финала нещо българско, джазово, един такъв твой микс от тези неща, които карат публиката да настръхва, да. И ти усещаш като най-близко до сърчицето си. Понеже говорихме за пастротата, да. и на фестивала, и се сетих за нещо сравнително ново, което грабнахме миналата година в тази формация, която бяхме. 8-те, да, с да, 8 души бяхме. И се получи нещо интересно и аз реших, че трябва да се направи и солова обработка на това парче. Одринската чаршия на Ангел Димитров е по произведение, което позволява да бъде изсвиранен по един пъстър начин. Аз ще се опитам да направя соло вариант някакъв на нея. Един джем такъв, да. Прекрасен джем в нашето студио. Продължавай да бъдеш такава вдъхновена и вдъхновяваща, мила Вероника. И до нови срещи в TV1. Искам непременно да направим запис на твой концерт. Благодаря ти много. За мен беше огромно удоволствие. За мен. Истинско.